Добро място за живеене ли е Свищов? Кои са най-големите проблеми на града? С тези и още въпроси пътуваме към Дунавския град. И преди да сме стигнали, получаваме отговор на един от тях. Пътят до там е повече от лош. Откъдето и да дойдете, много е трудно. Единственият хубав път до нас е по Дунава. Обаче май не се ползва. Който обаче не се ползва, с изключение с дирекция към Румъния. За журналиста от местното общинско радио Димитър Спасов, Свищов е град в периферията. Тук има много по-малко държава, отколкото местна власт и изобщо по някакъв начин се чувстваме отделени. Това мнение сподели кмета на общината Станислав Благов. Той е на този пост вече 14 години. Политическото си дълголетие дължи на подкрепата на широк кръг от партии, но се ползва и с одобрението на жителите на Свищов. Справя се. То младо момче, трети мандат даже се я кара и е предприемчив, така направи много неща за града. Добро място за живеене ли е Свищов? Да, от една страна. Ако изключим факта, че няма работа за всички, е добро място за живеене, особено за млади семейства. Никак да е, вестниците, но и тук там си намираме работа, но за младите няма. Ето и най-тежко. 35-годишният Дамян Симеонов и съпругата му Мая са безработни. Имат син в четвърти клас. Издържат се с пестените пари от горбета на Дамян в чужбина. И сега се търся пак, ако излезе нещо за чужбина, там да дойде отново да работи, независимо коя държава. Жителите на 30-хилядния град Свищов посочват безработицата като най-големия проблем тук. Официално регистрираните в бюрото по труда са над 1720. По отношение на професионалните характеристики, най-голям е делът на безработните лица с работническа професия, 37% от общия брой. След драмите около химическия комбинат Свилоза през 2009 година, хиляди работници остават без прехрана. Част от тях търсят спасение на отсрещния румънски бряг. Тези заводи в Зимнич са построени от български работници. Сега обаче в тях са заети само 4-ма. Пътуват всеки ден с ферибота, който е собственост на най-богатия румънец. Негови са и предприятията. Примерно този завод отсреща е за производство на биоетанол. Има също кравеферми. Отглежда се тютюн, отглежда се агрокултури. Както ние се занимаваме с мляко. Има завод за полиетилен. Просто разностранна дейност. Елена Георгиева получава за труда си чисто 800 лева. За сравнение масово заплатите в Свищов са... Горе-долу 300 лева. 300 до 400 максимум. Влошеният бизнес климат в Свищов се отразява и на покупателната способност. Търговията върви трудно. Просто хората купуват стоки от първа необходимост наистина. Хляб, кисело мляко, както видяхте малко сирене, 100-200 грама, 300. 10 000 студенти на Стопанската академия са най-големия приходоисточник в града. Оборотът от средствата, които те остават годишно тук е 20 милиона лева, повече отколкото е общинския бюджет. Освен на студентите, кметския екип разчита и на развитието на туризма за привличане на средства в града. На това се надяват и жителите на Свищов. Голяма инвестиция се прави. Имаме едно римско селище Нове, което ще вдигне много неща, около 6 милиона влизат там, големи са очакванията за развитие на туристическия бизнес. Сега страховете на хората в Свищов са свързани с местната болница. Заради дългове общинското лечебно заведение има риск да бъде закрито, а най-близкото е на 80 км от тук. Друг сериозен проблем е качеството на питейната вода. Тя е с високо съдържание на манган. Заради липса на пари, изграждането на пречиствателни станции за питейни отпадни води се отлага за неопределено време. В Свищов все още няма и депо за битови отпадъци, въпреки че таксата за смет е увеличена двойно.